доста хора. Аз съм скачача 1, 2, 3. Сега реших да направя по-специално видео. И това видео ще е за влогарите. Ще кажа кои са 5 мои любими влогари. Може би искахте сега на Катварио, но не ми се стигаше на игра. Ще кажа 5 мои любими влогари. Значи първият ми любим влогър е Емил Конрад. Той е доста як. Искам да правиш още влогове, такива работи. Моля, човек, моля. Ти си супер як ютубър. Влогър. Ти си ми любимият. Първият най-любим влогър си ти. Така. Вторият е Цуро. Цуро е доста много, ама много як. Цуро, прави още клипове. Моля, направи много клипове. Иска да правиш с Емил Конрад. Много ми харесват, брат. Искам да ги правиш. Много моля. Моля ти се, Цуро и Емил Конрад. Моля ви се, пичове, правете клипове по-дълго време. Клиповете се харесват на много хора, както и на мен. Моля ви се, хора. Третият е Павел Колев. Павел Колев. Павеле, ти си супер, ама супер як. Да не кажа малко, че си ми по-любим от Цуро, но още едно пръстче и ще ми станеш по-любим от Цуро, но не и от Емил Конрад. Емил Конрад, съжалявам, Павел, но Емил Конрад е най-интересният влогър за мен. Павел Колев, другият е Кристиян Танев. Той е четвъртият любим влогър. Не съм лошо видеята, обаче много псува, дами и господа. Но той май е на базик това. Така че и той е як. Моля ви се, сабскрайбнете и се за него. Много са добри тези влогъри, които сега ще избора. И петият кой беше? Чакайте. Сега петият. Петият също се дете. Могат някой да го гледат. Това е Пело БГ. Ти си страшен пич, моето момче. Ако си гледал този клип, пиши долу в описанието. Много са ти яки видеята и стига и още Силян Радев и това детенце. Много са ти яки, измисли поне още една песен. Слушал съм хората говорят, зад гърба говорят. И онази другата, как и беше името, забравих. И да, ако ми е харесало моето значение на влогарите, може да ударите един лайк, може също да се абонирате за тях. Моля ви се, абонирайте се за тях. Съм страшно благодарен, ако се абонирате за тях. Сабскрибвайте ги, давайте и лайк на всеки клип. Това беше всичко от мен за днес. И чао, хоричко!